Ваше превъзходителство, уважаеми господин кмете, уважаеми гости, скъпи димитровградчани или по-скоро граждани на Цариград, както предпочитаме ние да го наричаме, а вярвам, че ви. Честит ви празник! Чувствам се наистина развълнуван да ви приветствам на този ден, тъй като сърцевината на моята мисия е да защитавам вашите права и да се грижа за вашето добруване. Това е наистина голям празник, празника на Димитровград, празника на Цариград. Защото вие се намирате на един много важен кръстопът в Европа. Вие сте на практика вратата между Сърбия и България. Вашето битие, вашето мислене, вашите действия са от много голямо значение за сътрудничеството между вашите два братски народа. И именно за това си мисля, че вие имате и голямо бъдеще. Имате бъдещето на посредници, имате бъдещето на хора, чрез които се осъществяват тези контакти, в които в бъдеще ще заличат толкова трудно изстраданите граници между Сърбия и България. Честит ви празник и бъдете истински щастливи и доволни на него. Благодаря ви.